Здравейте! Първо, аз имам грамота. Една по радиожурнализъм за Рада Тодорова. Ето една тетрадка с химикал и всеки журналист трябва да има тетрадка, да пише какво другите говорят. Друга грамота е... О, Рада! О, Рада, добре. Другата е за по-английски, за Натали Иванова. Ето, два книги по-английски. Ще чешеш ли? Добре. Добре. И... знам някъде има две деца и те искат да говорят малки думи. Стойчо, Христина, елате. Стойчо, Христина. Български Боже. Hello, today is our last day with Miss Jones. She has been our English teacher for 2 years. It is also her last day at this school. It is a difficult day for all of us because it is our last day go to. With Miss Jones, we made American friends in America, celebrate American holidays and American culture. We are glad that we got the chance to learn with such an interesting teacher. We were lucky to have her. Thank you for everything, Miss Jones. I will miss you. Здравейте! Днес е последния ни учебен ден с Мис Джонс. Тя беше наша учителка по английски език за 2 години. Днес предстои последния ден